Скъпи приятели и колеги, добре дошли на поредното издание на нашия читателски клуб. Днес ще говорим за една особено важна за много години и много поколения, може би, книга. Това е книгата на Албер Камю, неговият роман «Чужденецът». Книга, която е, има, аз бих в началото казал, така сложна ситуация, която е в сложна ситуация. От една страна тя е безкрайно популярна, превърната едва ли не в култова, едва ли не в знакова за екзистенциализма, за това невероятно време след Втората световна война, времето на търсенето на абсолютната свобода, на която човек според екзистенциалистите е осъден. И заедно с това усещането, че това произведение някак е недостатъчно достигащо до високата литература. Някак оставащо в рамките на една общо взето популярна философия, на едно популярно писане, което обаче не го превръща в това, което е Батай, в това, което са, така да се каже, еталоните на високата литература, на високия модернизъм през 20 век. Така че този проблем е възможно да дискутираме. Това странно, популярно, така да се каже, присъствие на произведението и заедно с това по особен начин невключването му в високия канон на европейския литературен модернизъм и изобщо на европейската литература след Втората световна война. Сега с удоволствие давам думата на професор Пламен Дойнов. Толкова кратко встъпление, което ме поставя в ситуацията да възразявам веднага. Защото бих казал откъде на къде да очакваме да бъде част от високата литература една толкова влиятелна книга. Една от, може би, най-влиятелните книги изобщо на 20 век. Второ, тя става феномен на следвоенната култура, именно през читателите, които я четат след войната, но иначе това е роман от 1942 година, написан, можем да кажем, в сърцето на войната. И това не знам доколко, но мисля, че и му личи. С други думи, това е едновременно книга, която е част от екзистенциализма сякаш, по-скоро го предвкусва, но и по особен начин се дистанцира от него. И че, разбира се, прословутия проблем с отчуждението, за което говори и заглавието, ясно, че съществува, ясно, че то е сърцевината на книгата, но същевременно книгата, изобщо разказването на Камю е доста безмилостно. Такова разказване, което се оказва, т.е. описващо именно като хлад, който вее от главния герой, като нещо, което е толкова радикално противопоставено на идеите на традиционния хуманизъм, че всъщност точно за това го прави не след военно, а военно произведение. С други думи, човекът по особен начин е унищожен още тогава. Тоест, той е унищожен именно в една мирновременна ситуация, но в текст писан по време на войната. Тези унищожени хора, които се намират около пишещия Камю, всъщност сякаш в цяла Европа по това време, всъщност сякаш допълнително превръща произведението в феномен на военната литература, на не след военната. Това е единият пункт, по който бих могъл да кажа. Вторият пункт, нека да не забравяме, че това е роман, писан от, т.е. публикуван от един 28-29 годишен младеж. Това е дебютният роман на Камю. И когато, какво означава това? Това, разбира се, не означава да бъдем снисходителни, едва ли не, че е неуспешен, напротив. По-скоро би трябвало да ни говори за друго, че на така наречения истински Камю, представата по-точно за истинския Камю, слагам в кавички това истинския Камю, разбира се,
Тя се изгражда след това от митът за Сизиф нататък и може би укрепва най-вече от чумата нататък, всъщност, не знам. Тоест от Сизиф именно, пардон, от Камю, именно от следвоенните десетилетия. Тогава имаме, говоря за публичния образ, т.е. за литературната личност, ако използваме това понятие на Камю. С други думи, чужденецът е особен вид, едно предварително разузнаване на Камю, можем да кажем в това, в неговите идеи, какво ще бъде. Знам, че с късна дата са намерени много потвърждения по-късни на тези му идеи от чужденецът. И все пак тук според мен присъства именно очарованието на първия роман. Какво ще рече това? Когато още личната идеология, простете за този израз, все още не се е втвърдила при Камю. Имаме особена свобода в писането. Аз виждам много различни нетезисни персонажи. Персонажи, които са свободни по отношение на собствения им автор. Сякаш взимат решения без Камю. И това за мен е, за мен е именно прелестта на началото и на това, че авторът още не е толкова обръгнал и не може да управлява строго нито персонажите си, нито чак толкова строго и идеите си. Сега не знам доколко обикновено в един читателски клуб всяка книга се нуждае от кратък сбит преразказ на сюжета, ама да не ви обиждаме. Не знам какво да направим. Но ако не знаем, нали, основните пунктове, т.е. ако нямаме консенсус около тях, абе какво наистина се е случило? Т.е. случили са на едро някакви неща със сигурност. Нали? Главният герой е убил един арабин, примерно. И е подведен под отговорност за това. И осъден на смърт. Ето, разказах. Но разбира се, нещата, важните неща са освен това. Случват се освен това. Случват се, можем да кажем, дори в цепнатините, в двусмислието на жестовете. Аз знам, че има колеги, които са готови да спорят, че всъщност Мирсо не е убил никого. И че всъщност това е... Крайна сметка, така и не става ясно дали наистина той е отговорен за това. Бих казал дори тук това отвъд, иначе юридическия спор. Не знам, тук юристи, ако има, би ми било наистина много интересно да чуя юридически анализ. Защото прословото пледиране, аз не спомням детайл, да кажем, пледират ли за това, че това е непредумишлено убийство? Със сигурност пледират, т.е. няма как да не пледират за това. Въпросът е доколко това е първо непредумишлено, второ убийство ли е, да има загуба на човешки живот. Но това е едно убийство, което става в особена, можем да кажем, паралелна реалност. Сега, в анонса, публикуван на страницата на читателския клуб, мисля, че Васил Димитров се занимава с този проблем, чия е жертвата и как това стои спрямо актуалните употреби изобщо на отношението ни и насилието спрямо чуждия, етнически чуждия, културно чуждия и така нататък. Става дума, нали, за убийство на арабин. Отвъд това, че актуализираните с днешна дата вероятни обвинения, че арабина е анонимен и че това също е белег за особен тип расистско отношение от страна на евроцентричната раса, която представлява главния герой и така нататък. Това би могло да отиде и в тази посока, но
Аз дълбоко съм убеден, че разсъжденията в тази посока просто ще бъдат литературно-исторически неверни. И общо взето мисля, че и в анонса това с други думи е казано. Тоест тази проблематика, разбира се, можем и да я разискваме, но за мен тя не е толкова важна, именно защото е недостоверна от литературно-историческа гледна точка, тъй като тук става дума за чуждостта, която е по особен начин интериоризирана, т.е. превърната е в вътрешен свят на човека. Значи един човек, който е отчужден от самия себе си, отчужден, разбира се, от другите, но и от самия себе си. И това е особен тип персонаж, който като че ли иска да подчертае, нали, казано в клишета, дехуманизация и прочее, ама аз не искам да влизам в това, защото това е твърде очевидно, а просто защото става дума за едно става дума за един тип, то отвъд дехуманизацията това, би го нарекал антропологична празнота. Нещо, което е което също е човешко качество обаче. Нали? И това за мен е голямото постижение на романа, защото в една изпразнена като чели от всичко човешко персона, всъщност се оказва, че всъщност това са базисни човешки характеристики за човека на 20 век. И по един парадоксален начин, с риск да ви скандализирам, ще кажа, че за мен това е по-скоро някакъв тип нов хуманизъм, а не антихуманизъм, защото всъщност героят на Камю и посланието на романа не е свързано с, включително и героя му, не е свързано с това, че виждате ли какво стана с човека, съвременния човек, а по-скоро опит за разбиране на този човек, който е такъв какъвто е в средата на 20 век. Началото ми е такова. Много, много благодаря. Това е голяма тема, наистина. Тема, която и днеска е изключително актуална. Темата за човешкото, за кризата на човешкото. Темата за това по какъв начин човешкото се съотнася с войната, която представлява радикално предизвикателство на човешкото. Именно така я разглежда Бенямин. Това е състояние, при което войната е състояние, при което човекът изцяло се обезчовечава и става функция на машината, т.е. на оръжието. За това днес е особено важно да имаш оръжие, именно оръжие, а не толкова армия. Именно тази обща ситуация, това лишаване от човешкото, което обаче не означава носталгия, което също е важно. Не означава носталгия по един традиционен ахуманизъм. И с това е любопитен романа, че той едновременно показва тази изпразненост на антропологичната, но няма носталгия по загубеното човешко, което е характерно за един обзето ретрограден тип литература или един консервативен тип литература, който тук го няма. Така че може би в тая посока да развием и нашата дискусия. Може би да чуем вас. Заповядайте. Да, Васил Димитров. Да, заповядайте. Благодаря. Ще бъда кратък. За мен е така най-интересно в романа е отговора на въпроса, който предлага Камю, как човек да живее достойно в екзистенциална дълбочина след смъртта на Бога по Ницше. Знаем за връзката между Камю и Ницше, Камю и Достоевски. Той изучава философия, пише и проблематизира тези автори. И негови отговор, малко или повече, да живее, разбира се, в свобода, с отворени очи към абсурда на света и безмислието на живота.
освободен от големите наративи, социалните предписания, социалната дисциплина на модерността. И от тази гледна точка е това отчуждението от същите, което е безусловното така условие в кавички за тази свобода. И другото, което ми прави впечатление, е пряката връзка на чужденец с престъпление и наказание на Достоевски. Това се едно престъпление и наказание, обърнато на обратно в негатив. Разколников в кавички на Камю не преживява катарзис чрез разкаяние. Той остава отчужден както от присъдата за своето престъпление, както и от самото си престъпление, казвайки, че обстоятелството, слънцето, нали, слънцето може в това да видим и образа на някакъв такъв голям глобализиращ наратив, спускан отгоре, е виновен за това престъпление и това му дава свобода. И така може да споменем и филма на Лукино Висконти от 1967 година с Марчел Мастроян и Яна Карина, не от най-успешните на Висконти, но сам по себе си вярно така репрезентира романа, една така вярна кинолитературна екранизация, използваща гласа зад кадър като основен компонент в своята естетика. А по въпроса, аз съм го написал и в анонса за анонимните араби и така неправилните интерпретации, меко казано, на проблематиката на Камю, е, нали, този роман, както и цялото му творчество, има голямо така влияние върху популярната култура. Един от резултатите, един от първите хитове на групата The Cure, Gothic Industrial Post-Punk групата The Cure, Killing an Arab от 79-та година. И ще завърша, ще предложа един така превод на въпросния тест, който според мен е доста добре, доста точно е синтезирал духа на романа, това, което Камил искал да излучи, да каже, с хватно и с една голяма носталгия и тъга все пак. Да убиеш арабин. Стоя на плажа с пистолет в ръка, гледам морето, гледам пясъка, гледам дулото, арабина на земята, виждам отворената му уста, но не чувам звук. Аз съм жив, аз съм мъртъв. Аз съм чужденеца, убиваш арабин. Мога да се обърна и да си тръгна, или да стрелям. Гледам небето, гледам слънцето. Каквото и да избера е едно и също. Абсолютно нищо. Аз съм жив, аз съм мъртъв. Аз съм чужденеца, убиваш арабин. Усещам как стоманената дръжка се плъзга гладко в ръката ми. Гледам морето, гледам пясъка, гледам себе си, отразен в очите на мъртвия човек на плажа. Аз съм жив, аз съм мъртъв. Аз съм чужденеца, убиваш арабин. Робърт Смит, 79-та година. Много, много благодаря, много интересно. Две неща. Да. Нали, да напомня ситуацията, че всъщност чужденецът се намира в Алжир. Той е етнически французин, който убива арабин на територията на арабска колония на Франция. С други думи, тук имаме много интересна игра на едно, можем да кажем, едновременно отчуждаване и присвояване на позиции. Това прави просто много силно впечатление. Второ впечатление, което ми прави изобщо специална тема, изобщо няма да ги нарека любовни, ще ги нарека интимните отношения в романа. Това е, бих казал, ключова линия за разбирането на поведението на отделните герои, разбира се, особено на главния герой. Защото на пръв поглед, от гледна точка на главния герой, любовта сякаш е абсолютно невъзможна, отменена, по никакъв начин
не можем един човек да го свържим с друг в близки отношения, в духовни близки отношения. Това всъщност за мен е една радикализирана версия, нали, на отчуждаването, защото просто разказвачът се нуждае от цялото това усилване на прекъсването на връзките. Значи той е много последователен в това да изгради точно този персонаж. Нали, да го... Ясно е, нали, майката... Започва с майката. Майката, да. Абсолютно никаква връзка с майката. Никаква връзка с жените, с които има нещо общо. Никаква връзка въобще с останалия свят, никаква връзка между него и жертвата, никаква връзка между него и съседите, никаква връзка. Тоест, това е тези прекъснати нишки, които са един много типичен проблем, всъщност оставят, значи и това е големият ефект на антропологичната празнота за мен. Тя се получава тогава, когато всички нишки са прекъснати. Такъв тотален отказ имаме на... Тоест, антропологичната пълнота е възможна само през връзките ти с поне един човек, както си казва. Когато нямаш никаква връзка с никого, това е антропологичната празнота. И вече от тук едно скрито послание, че точно тогава се получават, нали, има моменти в историята, можем да го кажем, било то война или нещо друго, когато, нали, както казва стиха за тълпата, нали, където всички са едно и всеки все пак сам. Това е това е едно голямо скрито послание. Да. Да, само да добавя, може би това нещо, че не става ли тук всъщност въпрос за този аз, който е изчистен от всяка определеност? И в този смисъл, който няма никакво лице и от там е отчужден от самия себе си. Това е много дълбок френски проблем, примерно при Паскал го има за азът, който не може да обича, поради това, че, така да се каже, не знаем, поради това, че той няма определеност. Но той, да, и тази неопределеност обаче при Камил се получава точно по един последователно изграден негативен начин. Да, лишаване от всяка идентичност, такава, от всяка характеристика идентичност. И по един парадоксален начин той така получава идентичност. Тоест, да. той се идентифицира през това какво не е и с кого не е свързан. Значи той не е свързан с майка си, не е свързан с жена, не е свързан с никого, не е това, не е арабин, не е, нали... А не ли тъкмо това идентичността? Тъкмо идентичността по самото си начало е негативна, а не позитивна. Тя не е това, което ти имаш, а това, което като ти отнемат всичко, което остава. Това си ти. Ти си това, което ти отнемат всичко, а не това, което, така да се каже, си някакъв там... Имаш нещо и си някакъв женен, омъжен. Има ситуации, да, в които съм си аз и без да ми го отнемат. Ти си аз. Не е нужно да ми го отнемат. Ти си аз без всичко това. Но въпросът е, можеш да бъдеш някакъв, когато си без всичко това. Това е проблем, който е, да, любопитен. Ами, значи, да имам майка или да съм имал и да я помня и да я обичам, да обичам паметта и да съм влюбен, да имам жена до себе си, какво още, да ги изборим. Когато махнеш това, не разрушава моята идентичност, напротив. Не знам. А не я ли? Това не я ли са? Да. Определя по позитивен начин. Е, сега, да. Много, много, може би да дам думата на Албена, доктор Албена Стамбулова. Да. Като и голям познавач. Не съм отдавна, не се занимавам много с френска литература, но все пак тази книга е толкова емблематична, че не се сдържам да кажа нещо. Искам да обърна внимание върху този проблем, който вие засегнахте и двамата по различен начин току-що, за антропологическата празнота или за идентичността, която е негативна. Мисля, че в книгата отчетливо има две части. Те не са само формални части, част 1 и част 2. В първата част героя е описан
като наистина като типичния отчужден човек, който действа според най-малкото съпротивление. Но сюжета е любопитно напредва през едно отричане на смисъл. Първата част изобилства от много изрази от типа на това така-така, но няма значение. Така-така-така, но няма смисъл. Това няма никакво значение. Така че, когато се засягат по-сериозни неща, като обичане, любов, скръб във връзка с майката, много изрази напомнят това непрекъснато обезличаване на героя чрез отказ да придаде някакъв смисъл, някакво значение на сюжетната линия. Докато във втората част става обрат, мисля аз. Тоест, романа не е така последователно развиващ се, както сякаш сме поне аз на времето, така съм го чела. Като нещо съвсем единно. А сега, когато го препрочетох, виждам, че в него има обрат. Тази неотбележимост на главния, на героя в първата част започва да набавя своето отбелязване, своята отбележимост. И това става чрез какво? Става чрез това, че той се превръща от човек, когото никой никога не е забелязал, включително и самия той се смята за незабележим, се превръща в човек, когото всички забелязват. Тоест той фокусира публично, обществено вниманието на хората, които живеят в този град или по-частно, в частност около него. Така че тогава започва един процес, постепенен, отново много умело, много сюжетно, много умело развит, на все по придобиване на по-голяма плътност, включително в чувства. Започва да се изпитват чувства на скръб, на страх, на гняв, на очакване, на нетърпение, на надежда, която тръгва и се връща и така нататък. Тоест, той започва да бъде описван по този начин. Поемането на отговорност, което е част от цялата екзистенциалистка доктрина, някакси, нали, се набавя в самия край на романа. Тоест, действително това обръщане от неотбележимост към отбележимост, мисля, че негов корелат би могло да бъде безкрайните възможности на един живот в първата част. Тоест, той може да е такъв, но може и да е друг. Изведнъж се превръщат в единствената възможност, до която се свежда един живот. Тоест, това е неговата конкретна, вече житейска, конкретна на Мюрсо съдба. Така че от нещо универсално с много възможности, ние стигаме накрая до човек, който е вече тотално идентифициран като някакъв. И последната линия, по която бих малко спорила, аз не съм склонна да търся нещо идеологическо в този роман, защото в него едно от голямото верво, което се изповядва, е, че всеки живот е равен на друг живот. Някакси няма такава йерархичност, няма някакво категоризиращо отношение към моя живот спрямо живота на другия човек. Тоест, аз отнех живот, обаче сега, нали, този моя живот ще заплати тази смърт. Тоест, има тази отново това изравняване в мисленето за че всеки живот е равностоен и е равен на живота на всеки друг. И в този смисъл има по-скоро универсално отношение към човечеството, не диференциращо. Исках да кажа. Пък после може да кажа нещо и за превода. Аз благодаря. Много, много важна, много важна забележка. Само бих искал да до засиля това наблюдение относно как така изведнъж във втората част се променя перспективата и като че ли започва да трупа
значимост, започва да трупа идентичност, най-общо казано, героя. Да обърна внимание, че той започва да го трупа това. Да, извършило е престъпление и по този начин вече е значим, откроен, но той започва да бъде изграждан като личност именно през, по един парадоксален начин, през хората, които свидетелстват за него, през човека, който го разпитва, следователя, през хората, които дават показания и така нататък. Тоест, през точно тези връзки, които той ги къса и не държи на тях, в един момент думите за него на тези хора, разговорите с него и така започват да го изграждат, да го конституират. Да. Това е точно. Да, да. Много, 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 много интересна и важна дискусия. Екатерина Григорова, да. Ами те и двамата го казаха толкова възхитително, бе на първо и после Пламен. Това исках да кажа. Празния персонаж, изпълнен обаче с присъстващия пейзаж наоколо и той самия като част от него. В една поредица от вини. Вини, които започват с вина към работодателя, после вина към директора на пансиона, после вина към портиера, не си спомням, но пак е имало със сигурност. След това онази вина, която е в разговора с Мари, толкова изравнена вина, че не се усеща дори като вина. И накрая този обрат, наистина това постепенно запълване вече, ами на героя изглежда му трябва наистина престъпление, за да може да се чувства виновен в крайна сметка за нещо действително. Тоест, тласъка, който е нужен на един такъв сюжет, идва наистина от обстоятелства. И съм съгласна, че това постепенно запълване и означаване на героя, той накрая не искаше ли зрители? Да. Това е първата му проява на човечност към самия себе си. Той иска нещо за себе си. Абсолютно е прав професор Дойнов за това, че това е един много, много особен човешки поглед към човешкото. И още нещо, тази директност на героя. Героя е свободен да е директен тогава, когато е абсолютно индиректна част от света. Тоест, той участва в него, но по един индиректен начин, отчуждено. Това му дава пълното право като разказвача да му вмени тая директност на наблюдението. Например, това в приюта, че колко слаби са крачката на мъжете и колко дебели кореми имат възрастните жени, как чува този звук и не знае какъв е този звук, а накрая се оказва, че старците си смучат вътрешната част на бузите, нали? И така нататък. Тази абсолютно наблюдателност на обикновения човек, който може да каже с две думи нещо, което, да речем, цял живот някой не може да го намери. Не, то добре, че Камил му би сложил тези. Намери, да, открихме топлата вода. Добре, че Азов героя, иначе нямаше да имаме толкова разкошен герой. Да, аз само може би това да добавя. Наистина ли тук става въпрос? Наистина ли това е пулката, в кавички, разбира се, на произведението? Това, че ти трябва да загубиш всички идентичности, за да получиш накрая идентичност някаква? Или че ти не можеш да избягаш от това, което другите те означават? Че адът, това са другите. Реално, че ти не можеш да избягаш от думите на другите за себе си и съответно винаги си някакъв, понеже винаги си някакъв за някого. Това ли е, кое от двете? Негативно ли е да накрая да получиш идентичност или не? Това е така, това е което за мен е... Ама въпросът как я получаваш? Да. Тоест, той получава това значение. Много хубаво, че беше припомнен финала на романа. Той иска, казано на днешен език, той иска екзекуцията му да се предава директно по телевизията, ако маш. Нали, тогава нямаме телевизия все още, но общо взето той иска това. Той иска през това. Тоест, за мен това не е чак толкова възхитително. Тоест, не мисля, че чрез това той открива, да кажем, собствената си идентичност и прочее. Но той е толкова... В крайна сметка, той накрая... Да, той открива по един особен начин. Той все пак накрая осъзнава абсолютната си изключеност и самота. Значи, в момента, в който тя е съградена
от показанията на други хора, от разговорите му с било то с свещеник или с следовател. Но в един момент идва края и този край, тази абсолютно като че ли аз щях да кажа приета вина, ама той не се чувства и виновен сякаш. Нали? То е много особено това. Тоест, да, как един човек, който не изпитва вина, нали, да, той приема смъртта, окей е за това, че си е заслужил, нали, но това не е вина, т.е. ние нямаме никакво разкаяние, нямаме нищо. Тоест... Абе, оптимистична свръхинтерпретация. Да. Е това. Много... Въпросът за морала, за морала е много важен. За вината. Има ли вина там? Не е ли вината прекалено стара морална категория, която трябва да се приписва на този текст? Жустин Томс. Благодаря. Аз съм също склонна да се съглася, че и всъщност искам да припомня 42-а година романа в окото на бурята. Аз съм много емоционално свързана с този роман, защото един от първите, които прочетох на френски в 8-9 клас и много харесвам Камю като цяло. Мисля, че всъщност романа е представя човечеството, не представя човека. Представя през главния герой цялото човечество по време на войната. Безсмислието на войната и всъщност накрая през другите дефинирането на себе си, на той един цял вик. Какво остана от човека? Какво остана от мене? Какво направих аз? И че моят живот е равен на другите животи. И в крайна сметка приемам и чувствам вина накрая. Аз поне така го приемам. И тая вина я чувстваме още от началото. Там капчиците под... До след това с бузите, с дядовците, всичките дребни детайли. Това натрупва и според мен завършва с това усещане, че в крайна сметка аз приемам. Не знам, може би е много странна моята интерпретация, но това е моята. Така, тук, понеже дойде микрофона и да само нещо... И си го прибра. Да си, аз си го взех веднага. Ще го върна, добре. Според мен е основният казус тук, Тиго. Това, което ми се струва проблемно е, че тогава, когато имаме нарушена процесуалност, дали може да имаме идентичност? Според мен в тая книга това се вижда много ясно. И тук идеята с играта с случайността, с липсата на причинно-следствен на типология. Нали, нещо, което ние сме свикнали да по някакъв начин да боравим с това нещо. И ми се струва, че тук това е много ключово. Има нарушаване на идеята за процесуалност. И дори в съда това се вижда някакси много, много явно. И на мястото на тази процесуалност се появява нещо, което е проблемно звено. Появява се това, че той е виновен по някаква причина, че нали, прословутата трактовка, нали, че за това, че не се е разплакал на погребението на майка си. Тоест, проблема идва в това вече, когато не може да го изградим това нещо като причинно-следствен характер, се появява този тип, да го наречеме косвеност. Тоест, това е един тип косвено нападение към него, косвено обвинение. И то няма директна връзка с престъплението. И тук ще направя връзката с Кундера, нали, който той много имитира тая цялата работа. Нали, когато прави шегата. Нали, един е виновен в тоталитарната държава на Чехословакия, си виновен, защото не се смееш, а в тази си виновен, защото не можеш да плачеш. И двете неща са абсолютно парадигмални, според мен, за това, което е в крайна сметка тая книга. Ето, връщам сега. Да, понеже съм наблизо. Четох книгата абсолютно девствено, съвсем скоро. На времето тя не е била в моята програма по западноевропейска литература. И през цялото време, слушайки тая дискусия колко е жива, колко е истинска, се убеждавам в какво се състои ценността на произведението. В това, че то, както и персонажа, се изплъзват на всички видове литературовецки и морални клишета. Всичко се изплъзва. Всичко се изплъзва. Ние говорим за идентичност и в същото време не сме убедени, че тук имаме идентичност спрямо
представи някакви или тригонометрия на понятията. Само искам да се включа, исках всъщност да припомня в кой момент те се сещат, че той не е плакал на погребението на майка си, когато идентифицират самото престъпление, това е юридическия казус. Той убива от първия изстрел, само че прави пауза и продължава да стреля още 2-3 пъти. И съответно се явява най-близко обяснимото клише. Ето, той не е плакал на погребението на майка си. Какво, нали, толкова, че ето, той продължава да стреля. Това е един закоравял престъпник. Бях впечатлена как самия Камил определя този персонаж. Нали, той съвсем отявлено, може би без никакъв интерес към дискусионност, казва, че този персонаж, той контактува и с Слънцето, той е един вид проекция на дори на някакъв съвременен Христос. Другото, което всъщност веднага проверих като статистика, прочитайки сега преди няколко дни романа отново, беше до кога гилотината действа във Франция и се оказва, че до 77-ма година това съоръжение е действало. Да. А в романа то стои като някаква метафора. Всъщност то е действало още 33 години след написването на романа. То в тая дискусия човек не може да сложи точка. Не, да. Значи, вижте, ние можем много сериозно, естествено, като нормални аналитични хора, да контекстуализираме нещата и го правим тук доста последователно, нали, свързано с... И сме много коректни исторически и прочее. Само че, хайде представете си, хвърляме не вината, но обясняваме всичко това с, да кажем, войната, можем да го обясним с ситуацията в Алжир от тогава, с състоянието на човечеството, на дехуманизация и какво ли не. Представете си обаче днес колко хора не плачат на погребенията на майките си. Колко хора имат такова отношение към своите инцидентни или редовни връзки, интимни връзки. Колко хора всъщност са поставени в ситуацията да станат по случайен начин убийци. И как има доста подобен тип престъпления, ако се взрем, като че ли престъплението наистина е част от генофонда на съвременния човек. И така нататък, и така нататък. Тоест, това го прави по особен начин извънвременно това послание на романа. И аз твърдя, че той заради това и днес продължава да вълнува, защото на практика ни разказва една възможна история, която част от нас са преживели, други абсолютно е възможно да преживеят. Мен ми се искаше да предложа един евентуален контрапункт по темата за отчуждението, тъй като аз лично като четох романа ми се стори, че чужденецът е единственият персонаж, който не е отчужден. Какво имам предвид? Човек, за да е отчужден, той трябва да се идентифицира предвид с някаква идеологическа позиция. Това е, нали, хегелянско-марксистка някаква такава трактовка на самото понятие. И практически чужденецът е единственият образ в романа, който няма абсолютно никакви идеологически скруполи. Той гледа на нещата крайно материалистично, крайно механистично. Аз убих човек, тъй като слънцето ми светеше в очите. Той практически единственият обективен човек в този роман. До болка обективен. Не случайно Барт години по-късно ще го даде като пример за нулевата степен на писане, за едно такова журналистическо, колко се може по-близко до фактите, изразяване на ситуациите. Тази гледна точка ми се иска да предложа, че тук не става дума наистина за идентичност, но все пак става дума за един субект. Един субект, който не спира да говори, който е субективизиран от обстоятелствата и от историята, колкото и да не му се иска. И всъщност радикалността му и радикалността на, може би, на младия
Камю, който така споменахме вече, е именно в отказа му да влезе в историята. Той това го пише и в статии, след това, когато започва, се включва в съпротивата, някакси с вътрешна съпротива срещу него самия, той оплаква факта, че му се налага от обстоятелствата да влезе в историята. Да бъде субективизиран. Той все пак е субект. И чужденецът е именно този човек, който през цялото време очевидно ни се намеква, че има вина. Той казва, извинява се на шефа си, казва, съжалявам, не съм аз виновен. Защо го казва, ако не се чувства виновен? След това си мисли на ум с любовницата си. Мислих да й се извиня, обаче се спрях, тъй като вече се извиних на шефа ми, но все пак човек винаги се чувства поне малко виновен. Но според мен той до самия край отказва да осъзнае причината за вината си, отказва да осъзнае отношението към майка си, отказва да влезне в собствената си история до самата му изповед, където има някаква възможност да си каже всичко, която самата тя отново намеква за вината му, тъй като той избухва, той реагира емоционално, да разкарва свещеника и така нататък. Това не са жестовете на човек, който не изпитва вина, но това са жестовете на един субект, който до самия си край отказва радикално да влезе в историята, било то собствената, универсалната и така нататък. И това е неговата съпротива от моя гледна точка. Това ми е. Само да питам много важно изказване. Кое го прави субект? Той не принадлежи никъде. Кое го прави субект? Кое го изгледа? Не се ли натъква непрекъснато той на някакви неща? Той едва ли не той прави събитията, а той бива сполитан, върхлитан. Именно това е субекта. Субектът е задвижен от средата си. Субектът е интерсубективен феномен. Това е субект. Това не е аз, това е субект. Да. Не е его, това е субект. Това е субект. Да, много нещо да допълня, като не сме излезли от темата. Във връзка с вината, вали, въпроса изпитва ли, възможно ли и така нататък. Припомняте си вероятно всички трите страници, които са посветени на избухването му срещу свещеника в самия край на книгата. И там мисля, че има отговор на този въпрос. Всъщност има един бунт. Той не е случайно по-късно, Камю пише разбунтувания човек. Там има един истински бунт срещу това, което е стандартизирано процесуално живеене, което е фактически хората спазват. Живеят така, защото така се живее. Плаче се на погребенията, защото така е прието. Казва се на жената, че я обича, защото така е прието и така нататък. Той е извън, от самото начало, той е извън, нали, тази, как да кажа, това подчинение, това приемане на начина, по който е прието живота, приличния да се живее. И това избухване във връзка с срещу свещеника, фактически едно избухване. Тук, нали, между другото, Васко беше писал за Разколников и за връзката на Камю с Достоевски. Това е едно избухване срещу Бога, срещу идеята за това, че е възможно да има Бог, който да бъде нашия Бог на тези, които сме ние такива, каквито сме. И всъщност, мисля, че във връзка с вината е свързано, изпитването на вина е свързано с приемането или не на гордостта. Героят тотално отхвърля гордостта, патетичната гордост на това да си човек. Всеки е важен с нещо. И ресторантьора, и следователя, и журито, и съседите, и кучето на съседа и така нататък. Но той отказва да бъде патетично важен и горд с това, което е. И мисля, че той отхвърля вината именно по тази причина. Прекалено е горделиво да се чувстваш виновен. Кой съм аз, че ще се чувствам виновен? Много интересно. Малко като антитеза, това как се включиш? Не, това може да работи. Малко като антитеза на дълбоко философските разсъждения, които наистина, тъй като аз много
почти не познавам френската литература и ще обясня как съм заместила тази липса. Винаги съм си представила едно литературно произведение от моята си гледна точка, може би англосаксонска, може би. Защо е такова, т.е. детството на автора и как то може да бъде съотнесено, не утилитарно, а просто съотнесено, съпреживяно по-точно, в нашето съвремие. И тъй като тази книга събуди у мен тези два въпроса, така проведох една дискусия с моя събеседник и съавтор, Сашо, за смисъла на... Значи, според мен в тая книга Камю го няма. Няма негова философия и т.н. Мисля си, че той е малко както един художник харесва някакъв образ и го рисува. По същия начин Камю не харесва, избира си някакъв образ и го рисува. И оттам нататък просто той описва този образ или този човек. Дали е характерен, дали е индивидуален и т.н. Какъв е този образ? Еми, той го опуска много верно. Той не е нещо много сложен, според мен. Той поначало е всъщност човека, който не търси. Герой нищо не търси. Той не търси по-добра работа, той не търси любов, той не търси... Нищо не търси. И именно който нищо не търси, той не може да е член на общество. Обществото е от хора, които търсят нещо. Дали да ловуват заедно, дали гражданско общество да направят, да се съюзят с нещо. А човек, който не търси, той е чужденец за това общество. Той не се отчуждил. Той просто не е влязъл в някакво общество, защото нищо не търси. Единствената му емоция силна е до някъде реакцията на бъдещата му смърт. Той и преживява. Той не преживява любов. Той не преживява разкаяние. Не. А отгоре на всичко на един такъв човек, който е извън общност, който е извън да търси нещо, му дават и оръжие в ръцете. И освен той му натикват в главата, че еди кой си, арабина, е враг. И сестра му също е враг. Тя еди каква се, еди каква. Тоест идеологията му е напъхват в главата. Слънцето, всъщност. То слънцето излиза, че е идеология. И оръжието в ръката е какво? Той става. Той не е сложен образ за мен. Това е тази съотнесеност, която ние видяхме към нашия живот, какъвто и да е той в момента, т.е. през времето. И остава за мен въпроса, как може един толкова млад човек да прозре толкова далеч напред и да преживее тези това вътрешно, както професор Дойнов каза, вътрешно падане, вътрешно обезличаване. И тъй като не мога да бъда експерт по френската литература, съм поканила на нашия читателско събиране. Наистина е колежка Албена Шарбанова, която дълги години не само работеше в ЛИК, а много успешно и умело представяше френската литература в Френския културен институт. И тъй като аз изпомням прекрасните и така представения, реших да я поканя, защото тя е превела книгата, един от отгласите, което също ме изумява, толкова много отгласи във времето на този роман при певци, при автори, и бих искала да запозная колегите и с тази книга, за която е отглас, разбира се, която и Васко споменава, отглас на чужденеца, и може би да за секунда да дадем това. Имаме си и трети водещ. Мариана, навярно има предвид неотдавна излязлата книга на Камел Дауд. Тя е спомената в представянето, което пуснахте по имейл. Тя излиза 2013 година, т.е. 70
Говорете в микрофона. Не сте го изключили, просто в микрофона говорите. По-близо, така става ли? Да. Чудесно. Така, озаглавена е книгата Мюрсо контраразследване. Авторът Камел Дауд, вероятно, ако да кажа три думи за него. Алжирец, говорещ и пишеш на френски. Това е първият му роман, след него има още два. Първият му роман излиза 2013, както вече казах. Авторът пише на френски именно защото търси своята по-различна идентичност. Това той не случайно го казва дори в самата книга. Сега да кажа с две думи. Книгата е огледален образ и реплика на чужденецът. В нея има както майката, така убийство едно, така и един процес, който не се състоява, но е твърде желан от главния герой. Защо книгата се появява 71 години след чужденеца от 42-а? Навярно, защото не все още е преодоляна болката от случилото се по време на национално-освободителната война на Алжир. Не искам да влизам в големи подробности, но до такава степен Камел Дауд вярва и боготвори Камю, че казва, той е дете на Алжир, на алжирската земя, и като че ли винаги гледа да се отдалечи от трактовката, че позициите на Камю са твърде странни, не може да се мисли на времето за един департамент френски, в който алжирци, местни араби и французи да живеят мирно, кротко и ръка за ръка. Но първоначалната теза на Дауд е желанието му да възвърне името на арабина. Това е недопустимо за алжирец като Дауд, арабина да е анонимен, да няма име, и действително му дава името Муса. Не случайно името на един пророк, бил той еврейски или християнски, знаем всички, че Муса е Моисей. Майката. Майката не е тази безлична, биологична родителка на Мюрсо в чужденецът. Напротив, майката е типична арабка, властна, жена, която държи изкъсо малкия си син, защото големия е убития въпросен арабин в чужденецът, и която жадува за мъст. И убийството, безмисленото убийство, което извършва малкия и син, всъщност е подстрекавано от тази властна жена. И както казва самият Тав, герой, наречен Харун, истинската убийца е моята майка. Не случайно Микрофона. Съжалявам. Страшно интересна от гледна точка на развитието на алжирското общество от 62 година насам, както то придобива независимост. Това двойствено отношение към колонизаторите и към техния език, защото френският език на практика помага на главния герой в книгата Харун да намери своята идентичност. Той казва, арабският на моята майка е толкова живописен и поради тази причина толкова неточен, че на мен ми трябваше един точен, ясен, конкретен език, разбирате езика на Камю, който да ме отдалечи от нея, създаде граница между мен и нейните непрекъснати халюцинации.
отново се поставя въпроса за Бога. И тъй като цялата книга е изпъстрена с скрити или директни цитати от чужденецът, Камел Даут е решил да почти изцяло да препечата финала на чужденецът. С тази разлика, разбира се, че свещеник влиза в затвора в килията на Мюрсо, правоверни тичат и с намерение да линчуват главния герой, който нито вярва в Бога, нито ходи в джамията и на всичкото отгоре пие вино. За мен това беше, как да ви кажа, едно наистина откровение, защото книгата по обем напомня обема на чужденецът. Езикът в никакъв случай не е стилът на Камю, но е изключително ясен, точен, верен. Така че по принцип я препоръчвам на всеки, който би се интересувал не само от Камю, но и от историята на Алжир. Само искам да кажа, че не само арабина няма име, а и самия Мюрсо всъщност няма име. Той е чужденеца и това, което слушава в романа, е, че чужденеца убива арабина, а не Мюрсо убива Хикс. Мюрсо е една формална фамилия. Камил никъде не споменава по малко име своя основен герой. И не случайно. Много, много интересни, много интересни връзки, разбира се, между литературни, между текстови. Сега, може би да чуем една от действително много интересните преподаватели по френски език и култура. Това е госпожа Магдалена Бошкова. Благодаря. Аз искам да се върна малко към началото, това, което каза професор Дойнов, че ще ни скандализира. Не само, че не съм скандализирана, ами съм много съгласна за това, че става въпрос за една, за един автор, Камю, автор, даже някого наричат последния хуманист. Искам само да припомня, че чужденец е част от един по-голям философско-литературен проект на Камю, който се състои от три цикъла. Първият цикъл на абсурда, вторият цикъл на бунта и третият цикъл на любовта. И това е, той е много замислено. Не е, тук не съм съвсем съгласна, че си харесва някого и го описва. Той е един наистина голям проект. И в случая с чужденеца, не е случайно, интерпретациите често минават през мита за Сизиф. Нали? Това е другия. Тия три цикъла се състоят или са предвидени да бъдат съставени от един роман, една пиеса и едно философско есе. За съжаление, последния е недовършения, защото той, както всички знаем, загива абсурдно. За жалост, той ни дава една надежда, вървим към една надежда и един отговор на въпросите. Самия той е казал, че един от най-абсурдните начини да умреш в автомобилна катастрофа и за жалост точно това му се случва. Но по повод, т.е. да не забравяме тази връзка с философията и всъщност персонажа, тук става просто един абсурд на човек, който само исках това да кажа, дали абсурда е в самия свят или в нашето желание да си обясним света. И невъзможността да си обясним света е това, което това, което вероятно Камю вижда като абсурд, но той след това намира някакво решение. Тоест индивидуално е проблематично. Няма как да го измислим, защото сме изправени пред един пред абсурд, понеже ние нямаме обяснение на това. Но след това, в следващия цикъл в бунта, където има някакъв път за решение на това и той да се разбунтуваме. Аз се бунтувам, следователно ние сме. Нали, казва, да? И след това вече големия евентуално отговор, защото Камю всъщност е един доста позитивен автор, ако погледнем целия му път и това, което, това до което философията му е много
много позитивна и доста, и доста всъщност персонализирана, защото той в един момент и това е и повод за скарването му с Сартър, нали, че той казва, ние не можем да излезем от конкретната ситуация човешка. Трябва да, не можем просто да казваме едни политически постулати и да пишем една литература, която дава такива абстрактни отговори. Трябва да мислим за индивидуалните ситуации на всеки от нас. И там и тази реплика, която му коства много проблеми за майка му и бомбите, нали, кой му е по-ценен. И всъщност, да, това исках да кажа, че е част от този... И накрая има любовта, която е отговора на всички тези проблеми. Той не успява да доразвие, за жалост. Много, много благодаря. Много интересна, важна гледна точка в перспективата на проекта на Камю. Сега аз се питах дали все пак, продължавайки това, което господин Гончаров каза, много интересно, дали става въпрос все пак за интерсубективност при формирането на субекта или за чисто налагане отвънка, и в този смисъл може ли да се говори за субектност тук, докато субектът все пак се формира във взаимодействие с средата. Тук няма никакво взаимодействие. Тук той някакси получава отвън нещата. Може би това само да попитам. Може би аз тук някакси пристъпвам към въпроса от, как кажа, психоаналитична лаканианска рамка, и все пак ми се струва, че именно субективизацията е винаги налагане отвън. Тя винаги, нали, Лакан говори за тюхе, една контингентност, една случайност, която е абсурдна, която е хаотична, непредвидима, случват ни се някакви неща и това у нас формира някакъв образ за нас самите и за света, който обаче дали отговаря на реалността или не, кой знае. Той е въображаем. Но на най-базово ниво, на нивото на реалното, което е по някакъв начин недостъпно, там ние сме абсолютен продукт на средата си. Ние сме продукт на едни много глупави, бих казал, причинно-следствени връзки. И чужденецът за мен е един такъв абсолютно оголен до причинно-следствените си взаимоотношения с другите хора и с предметите, и с природата, субект. Той си дава сметка от моя гледна точка за всичко, което му се случва. Примерно тази, аз съм зле с имена, любовницата му... Мари, когато почва да го пита, се женим ли, и той отива там с приятели и си казва, може би е време и аз да се задумя. Тоест, той взима в предвид нещата, които му се случват. Имаме, как да го кажа, имаме достатъчно доказателства, че той дори да не иска нищо конкретно, той все пак желае, в известен смисъл. В смисъл, след смъртта на майка му, той отива, спи все пак с някакво момиче, с приятен загар или каквото и да било, отива да гледа комедия. Като върви по улицата, се засича в един момент с едни гологлави жени, което мен ми стори странно, и това най-вероятно са проститутки, които го познават, което означава, може би, че той ходи при проститутки. Тоест, той има желания, но просто не иска. В известен смисъл дори... Не търси, точно. Според мен Камю ни казва с това, това буржуазно е да искаме, по-автентично е просто да желаем. И това по някакъв начин е отразено и в самата биография. И това е истинската субективност, в крайна сметка. Много интересно. Аз само с това бих продължил съвсем накратко това, което вие казахте, че все пак за Лакан, доколкото аз го разбирам, все пак реалното е все пак смъртта. А тук има отчуждение и от нея. И това, как? Не. Това, което Лакан нарича в своята, нали, трияда въображаемо символно и реално. Реалното е нещо много специфично за Лакан. То не е действителност, това, която ние тук общо всички споделяме в тази зала. То е реалното на несъзнаваното, на начина, по който аз преживявам, макар и външно, нали, собствената си себе си. Да, това е реално.
Добре, благодаря. Сега професор Дойнов. Да. Накрая, аз като един коментар на точно последните 10 минути, само бих искал да кажа, че никъде този герой, тъй като се фокусирахме по разбираеми причини предимно върху него, никъде не избира. И тъй като липсва избор при него, аз затова дълбоко съм усъмнен в неговата субектност. Но това, както се казва, можем да водим тия философски спорове до утре, но това само бих искал да коментирам, без да съм абсолютно сигурен в това, което твърдя, но така ми се струва. И последно, като някакъв вид обобщение, искам да посоча, че Албер Камю в следващите си години, след Чужденецът, прави много ярки жестове, но това да подчертае съвсем последователно, първо, и това смятам, че е много важна линия изобщо при Камю, най-общо казано отхвърлянето на всякакъв вид насилие. Това, че той не вярва в насилието, под каквато идея мантия то да се представя, е ключово. И включително, разбира се, на мен ми е изключително симпатичен, заради това, че за разлика от множество френски левичари и интелектуалци по това време, отхвърля и погрома на Берлинското въстание през 1953 година в източен Берлин, подчертавам, и смазването на унгарското въстание от съветските танкове през 1956-та. Тоест той продължава да има доста последователна автентична позиция и разбира се, тъй като и искам да вярвам, че това се дължи и на Чужденецът, и на романа му Чужденецът. Дотолкова, доколкото там в този роман виждаме покрай всички антропологични празноти, покрай всички видови празноти в романа, виждаме и точно тази празнота на безсмислието, на насилието. Така че, светла му памет на Албер Камю, 120 години след рождението му. Много, много ви благодаря за тази прекрасна дискусия. Беше изключително вдъхновяваща. Много, много гласове се преплитаха. Сега да обявим следващата книга. Господин Васил Димитров може би да каже за другата книга. Камю прави само един избор и той е да бъде свободен, а пък ние избираме за край на годината книгата, обявена за роман на 23-та година, Хагабул, Тодор Тодоров, дебютния му роман. Самата сбирка ще се проведе последната сряда, 20-ти, преди коренните празници. Заповядайте. Аз бих искал само да ви предам поздравленията на доцент Евтимов, на другия водещ, на доцент Йордан Евтимов, другия водещ на нашия клуб. За съжаление, той няма възможност да присъства днес, но другият път наистина ще бъде с нас. Благодаря. Следващия път аз няма да бъда, да. Така че... Довиждане.